Здравейте, уважаеми зрители на моят канал! Казахте, че искате да се лигава. Що сте казали така? Ще се лигаеме и ще коментираме, но вие да го гледате, защото пише на YouTube, ами какво става с моя канал, не мога да прави 1000 гледания на клип. Те ми викат, нямате проблеми, ама много малко задържате зрителя. Това значи да гледате от сега до края. Ако трябва после го върнете обратно, го догледате, щом сте влезнали веднъж, трябва да го догледате до края, защото е много важно за развитието на този канал, разбирате ли го? Или да ви подсещам всеки път. Значи, играем Nottingham Forest и Fulham. Fulham са трети, ние сме втори. Така че това за нас е много, много важен матч. Аз съм направил някакви промени. Ще почнем да използваме Гарнер, между другото, юношата на Манчестър Юнайтед, който ще влезе като титуляр на мястото на Брайан Охеда, което според мен е едно добро решение, тъй като този футболист има много потенциал, но другите футболисти ще си останат така. Нека играем срещу Фулъм, нека покажем енергия. Ето и нашите Тиаго Джао, виждате с мустака, но е голем пич. Много добър играч. 33 гола сме отбелязали, най-много от всички. Ето и играчите на Фулъм. Прекрасно е това нещо в геймплея, че ги показва, много интересно. Всъщност не знам дали се води геймплей, клипче преди мача. И ви казвам, приятели, добре дошли. Добър ден от нашия стадион. Forest Park Stadium. Nottingham Forest и Fulham. Дъждовно време, типично време за английския футбол. Много важен ден за нас, защото ако успеем да спечелим, ще дръпнем повече точки пред Fulham. Fulham са сериозна конкуренция за местата за влизане в висшата лига, така че трябва да ги преодолеем. Те ни отстраниха за купата, имаме да им връщаме на дуспи. Ни отстраниха, ако си спомняте. Митрович игра тогава прекрасен матч. А най-добрата защита е тази на Fulham с 11 допуснати попадения. Ние пък сме с най-доброто нападение, 33 вкарани гола. И днес ще дебютира за нас Гарнер, защото ние не го използваме, а Манчестър Юнайтед са ни го дали под наем, така че трябва да си използваме футболистите, които имаме, като ние имаме много потенциал, имаме и много играчи, с които трябва да се разделим, между другото, така че абе, да не говоря повече празни приказки, а вие не забравяйте да цъкнете лайка и коментара, защото ако сега не направим 1000 гледания и не го изгледате поне 6 минути, всеки един от вас да го изгледа поне 6 минути, аз на пуска няма да снимам вече никога. На вратата Бри Самба, пред него играят Джет Спенс, Джо Уорел, Тиаго Джао, Макс Лоу, Райан Йейтс, Гарнер, Алекс Майтън, Йереми Пино, Филип Цингер-Нагел и на върха на атаката Луис Грабан. Ето ги играчите на Фулъм на вратата. Кацанига, пред него Тете, Адарабио, Хектор, Робинсън, Рид, Сери, Уилсън, Кирни, Кебано и Митрович на върха на атаката. Най-опасният играч е Митрович в редиците на Фулъм. Може би и така най-опитен. Ще видим какво ще стане. Хайде, наши момчета. Нарушение, нарушение за влизането срещу Луис Грабан. Дали ще има картон толкова рано в матча? Не. Страстите са охладени, но още в началото се вижда, че тази битка има заряд. Филип Цингер-Нагел. Много далеч ще отиде това изпълнение от фал. Вратарът все пак реши да лови. Не е подпомогнат обаче. Ето чак сега. Луис Грабан! Луис Грабан с удар! Пук! Страни от вратата! Девета минута! Ето го най-опасният ни играч. Този удар не беше в целта, но той много пъти през сезона намери тази цел и е един от лидерите в първенството. Ето го Гарнер там, към Алекс Майтън. Добро подаване там! Няма обаче, няма. Атака по дясното крило на Фулъм. Нека видим какво ще стане. Тете с топката, но много добра намеса на Макс Лоу. Грешка там в разиграването и възможност за нашите. Алекс Майтън с добра скорост. Подаването е към Луис Грабан. Луис Грабан с възможност не можа да прехвърли. След това и Филип Цингер-Нагел не се възползва.
О, каква възможност там! Трябва да се намесваме! Не, да няма удар! Тяго Джао сложи допето си на пътя на топката и спасихме вратата си суха. Удар там! Браво на Брис Самба! 34-та минута Фулън показва, че не е дошъл тук на разходка. Центриране от корнер. Браво на нашия вратар. Минута за реклама отново. Дайте да победим YouTube. Харесайте видеото. Споделете го с приятели. Абонирайте се и го коментирайте. Без значение с какво. Просто да има един коментар. Ако искате ме напсувайте, важното е да има коментари. Хайде да ги смачкаме тия от YouTube. Митрович, много опасен този Митрович! Намесата е добра. Продължаваме с напрегнатите действия в защита. Митрович отново, какъв удар на Митрович и какво завъртане. Край на първото полувреме. Тежка битка се очертава. Деба неговата мама. Възможно за Фулън! Не дейте да ми вкарвате! Браво Тиаго Джао! Браво Тиаго Джао! Ти си истински герой! Страхотен играч! Поздрави за тези, които ми казаха да го купи, защото той е страхотен. Тиаго Джао с рискован пас там! Джет Спенс, страхотна игра! Йереми Пино, нека и той се включи в матча, бях забравил за него. Филип Цингернагел, Гарнър към Алекс Майтън! Алекс Майтън е това с възможност! Какво спасяване там? Продължава атаката за нашите Йереми Пино. Филип Цингернагер. Йереми Пино отново. Това е Йереми Пино! Йереми Пино с възможност! Не! Пропуск! Так му исках да кажа, ето го гола, но не стана. Ето го пропуска на Йереми Пино. Страхотна възможност за нашите. 52-а минута, време е за смяна. Нека пуснем в игра Мартин Минчев на мястото на Луис Грабан, макар капитана ни да е много голяма фигура, вече е изморен. Алекс Майтън, използвахме го много време, затова нека пуснем Бренан Джонсън. Алекс Майтън вече е изморен, така че това са двете смени, две ключови фигури излизат. Нека видим дали техните заместници ще се справят, приятели. Мартин Минчев, българинът Мартин Минчев, който закупихме за 3,7 милиона от Спарта Прага. Един изключително реалистичен трансфер. Защо да не, ако треньора е българин, да не привлече един качествен българин в редиците си, какъвто несъмнено е Мартин Минчев. Много се бори Джет Спенс, трябва да го привлечеме, той е под наем тук от Мидълсбро. Много от нашите играчи са под наем, но трябва да привлечем по-добрите. Каква грешка там? Не, Митрович! Кредата ни спасява! Бренан Джонсън, възможност за нашите! Дженкинс! Хайде Дженкинс! 1-0 за Фулън! Ще биеме тоя матч, 91-а минута! Фулън на нас е съкрушителен удар! Нашият млад юноша, който е само на 17 години, прави резултата 1-0 в 92-та минута. Една минута след продължението дори Фулън със съкрушение, защото ги поставяме на колене. Ето го Бренан Джонсън, резервите свършиха отлична работа. Ето го гола на Дженкинс, страхотен гол и 1-0. Ех, тази битка беше тежка. Тази битка заслужава поне 500 лайка и 100 коментара според мен, за да съживиме канала. Страхотен гол, браво на нашия млад герой. Ето точно това си иска от нашите 90-та минута, отброяваме и край на матча. Победа за Nottingham Forest. Много важна победа по пътя към влизането във Висшата лига. Вече разликата с Фулъм е по-голяма. Касанига, виждате, ядосан, тъжен, но това е положението. Тук от нашия стадион се разделяме с 1-0 победа за Nottingham Forest. Нека видим статистиката от матча. Матчът не беше лесен. 6 на 7 са ударите. Равностоен си беше матча и двата отбора имаха своите възможности, така че Queen's Park Rangers и Nottingham Forest. Това е следващата среща.
Те са на 14-то място. Ще го симулираме. Дано да не ни бият. QPR и Nottingham Forest. Ние сме с зелен екип. Те са с бели екипи. Възможно за нашите Алекс Майтън. 17-та минута на срещата. Ето това, младо момче. За какво говорим? Страхотен е. Възможно за нашите Йереми Пино. Центриране там. Не. Тази възможност беше опасна. Оу, браво при Самба! Ако си мислите, че е много лесно, лъжете се. Гарнер влиза на мястото на Брайан Охеда и Бренан Джонсън на мястото на Йереми Пино. Добри разигравания от нашите, но... Корнер! Възможно спасяване на техния вратар ли беше това? Не. Може и града сме оцелили. Мартин Минчев ще влезе за краят на матча, за последните минути. Но възможност там, браво на нашите, браво на нашите. Бренан Джонсън. Връща назад, Джет Спенс. Бренан Джонсън, Джет Спенс отново. Удар, 2-0, 2-0 за нашия отбор. Макс Лео, първият му дебютен гол за нашия отбор. Победа за нашите срещу 14-тия в класирането QPR. Все пак възможност да върнат един гол. Не, няма да се случи това нещо. И край на матча. 2-0 за Nottingham Forest, приятели. Нека видим на кое место сме, защото Фулъм губи от Уест Бромич. Ето го класирането. Шеффилд Юнайтед ни води с 2 точки, макар да е с 2 загуби. Ние нямаме такава. А ние водим на Уест Бромич с 4 точки. Така че разликата вече е по-голяма между втория и третия. И бориме се за първото място, разбира се. На дъното на таблицата виждаме отборите на Лутън, Хъдърсфилд, Бърли и Блекпул. Това от мен, приятели, не забравяйте да коментирате, много е важно за мен. А следващия матч имаме матч точно срещу Шеффилд, така че този матч ще е за първото място, изключително важен, приятели. Това беше от мен, до нови срещи, беше ми приятно, мерси!